Все пак да те питам отново, така сигурен си, че ще мога да свириш и ще бъде удобно. Ами да, аз винаги така си свира. Еми, ти какво ще кажеш? Еми, каквото кажеш ти? Абе, зле, не си чувам китарата нещо. Не е включена. Би трябва да е включена. Всъщност е включена тук, ама нещо там да не е станало. Еми, да, мисля, всичко се записва, всичко си е включено. Виж там в микса през канал, дали всичко е окей. Не, миксера е окей. Вижда ли си дал импут? Импутите са добре. Вижда ли звуковата карта? Виж там нещо да не е при тебе станало. Не, при мен всичко е наред. Провери само още веднъж дали всичко е наред там преди. Нещо може да си изпуснал. Я виж ти, сега стана. Може би си изключил нещо там без да искаш. Нищо. И все пак не мисля, че е наложително толкова много да го опиташ този кабел. Мисъл, полезно е, но чак пак толкова. Ами, знам, братле, ама не знаеш, дето казват, никога не можеш да си твърде предпазлив. А пък и за всеки случай го правя, защото ми писна вече да купувам нови жакове постоянно, защото така се късат. А като си захвана кабела по този начин, всичко е наред. Добре, готов ли си вече? Да, да, готов съм вече. Добре, аз пускам да записва. Добре, пускай. Когато си готов, почвай. Окей, стоп. А, какво? Можеш ли просто без началния слайд ефект? На уля? Става ли? Добре. Окей. Хайде да питам пак. Добре, дай пак. Стоп. Пак правиш, бе. По-малко е, но пак го правиш. Без този ефект, може ли да го изрежем? Трябва ми само чистия начален тон. Без добре, нещо. Ясно, ясно. Окей, окей, дай пак. Когато си готов, почвай. Стоп! Сам пък го правиш напред, в обратната посока. Трябва ми чист тон, без никакви ефекти. Моля те. Окей, окей, разбрахте. Добре, дай сега. Стоп! Можеш ли без да бендваш, сега пък го бендваш? Не се притесняй за ефекти, аз ще добавя някакви тук космически работи. Просто искам да изсвириш началния тон без никакви манджи. Това е. Аз ще добавя после някакви ефекти да се кефиш. Хайде. Да, бе, да. Дай преди малко на час да те изсвириш. Ело. Здравейте. Братле, аз не ти казах, че тук има готова техника. Няма нужда всичко това да го носиш. Ами, да, аз за всеки случай. Все пак да съм подготвен. А той е калник за какво ти е? Ами, използвам го за слайдер по принцип. Аха. А иначе котката е за морална подкрепа. Ами, исках да ти кажа, че преди 5 минути мина рифа със солото. Сега тече друга част в момента. Аз мисля, че докато трябва метронома, трябва да продължавам със солото. Добре, нищо. Дай пак.
Да, искам да ти кажа, че можем да използваме първия бридж и да го сложим два пъти след солото и после да има още един бридж, който ще е преход към последния припев. А този бридж да го използваме. Слушаш ли ме? Да. Добре. Да, искам да ти кажа, че можем да имаме два бриджа, като един бридж го копираме два пъти и след това го сложим. Сериозно ли е, човек? Не бе, слушам те, давай. Да, иска да ти кажа просто, че ще има първи бридж, после ще копирам два пъти първи бридж и после ще има втори бридж след солото, който ще е преход към. Няма значение. Не бе, продължавай, слушам те.